Да, нека продължим с това, което вас оказа. Първото е репортаж от Брейкденс фестивалът, който се състоя миналата по-миналата седмица. Така на 4 март за универсиада. Представете се. Куция. Куция, откъде си Куция? Пластик Дев, трейдмарк. Добре, за какво се борите днеска? Днеска се борим за куп... Не, първо важно. Искам да ви се извиня на всички. Снощи, когато монтирах това, аз го направих в 3 части, специално по хронология наредени. Това бяха последните батали. Не знам защо стана това объркване, не знам за какво става въпрос, но това беше третото филмче, трябваше да гледаме първото. Сега ще ги гледаме наобратно просто. Не знам, така че, колеги, моля. Да гледаме. На вратата ни посрещат някакви момчета. Момчета, представете се. Здрасти, ние сме от Стал Фрикс, Велико Търново. Велико Търново, какво очаквате днеска? Очакваме да стане едно добро шоу и най-добрия да победи. За какво ще се борите?
За какво се борим? Целта ни е да стигнем битките вече за финалите. Да се представите. Ние сме Sleepwalking V от Смолен. Добре, за какво се борите днеска на това състезание? Повече за престиж, защото ние сме нов клуб. Представете се. Брейкданс ефект правен. За какво се борите днеска? За парченце хляб. Представете се. Кирил, От кой брейк клуб си? Брейков Валяк. Добре, днеска за какво се борите? За първо място... Аре, стига си се кълчил, кажи от кой клуб си и какво очакваш днеска? Аз съм от DST и очаквам да паднем. Защо да паднете, бе? Чакай, бе! Защото сме много международни, много алтернативни и много металски. А тук в България не ви оценява, така ли? Разбира се. Кажи сега, откъде сте вие и за какво се борите днеска? Crazy Force, борим се да влезем в тройката. Сигурна си, че ще успеете? Надявам се. Момчета, откъде сте вие? От кой клуб? От Белене, Узърс Бойс. А за какво се борите днеска? За участие и за шоуто, просто шоуто трябва да става. Момчета, откъде сте вие? От Белене, Кой клуб? Black Storm. За какво се борите и кое участие ви е това по такива фестивали? Ние се борим за едно добро участие, за добро представяне. Това на нас не е четвърто или пето състезание. Защо Electric Force днеска няма да се явяват на състезанието? Защото когато се яват на състезанието и го спечелят, както всеки път става, има много недоволни поради не знам какви причини. Просто те си ги измислят, разбираш ли? Примерно, че ние сме го направили, ние сме го спечели и така нататък. Заради това решихме днеска пълна свобода на групите, те да играят, да видим кой ще има виновен. А ще има ли батъл между вас и гостите от чужбина? Гостите от чужбина са и много добри приятели и ние самите не искаме да направим бетъл с тях, защото не искаме да има такава вражда. Може би шоу ще направим. Ще видите Underground Source Cup, невероятен графит са направили на сцената. За първ път в България хип-хоп групи, т.е. Resurrection, B-Boy група от Австрия и Hidden Nation Crew, рап група от Австрия. За първ път в България. Сега. В момента сме на брейк фестивал в зала Универсиада, гледай какво става, колко хора има. Това ще е нещо невероятно. Миналата година беше първи опит за такъв фестивал, мина сполучливо, но тази година ще е нещо невероятно. Има стрийци, гости, които са шампиони на страната си, те ще пеят днеска. Сега ще питаме хората за какво са дошли. Братле, за какво си дошъл днеска тук? За да гледам шоу. Според тебе ще има ли шоу? Яко. А гостите от Австрия нещо по-конкретно знаеш ли за тях? Не. Опа, извиняй! Момичета! Не се притеснявай! Що си дошла тук днес? За да гледам брейкданс състезанието. Според тебе ще е хубаво ли? Супер ще е. А за гостите от Австрия нещо да ни кажеш повече, знаеш ли? Не. Че ще рапират днеска? Да. Очакваш добре да се справят? Да. Окей, мерси.
Извинявай, може ли един въпрос да ти задам? За какво си днеска тука? Как за какво? Тук за бандата. А какво очакваш от това шоу? Очаквам супер добро представяне на всички наши групи. Какво да очаквам? А на австрийските дали ще победят нашите в батъла? О, не знам. Аз съм много неподготвена спрямо австрийската група. Очаквам да ме изненадат. Сега тук сред шума забелязваме едни представители на Ара Аудио Видео, да ги питаме и тях. Чакай малко. А ти що си днеска тук? Виждам Ара Аудио Видео са в зала Универсиада. Обясни, що си тук. Защото тези събития ме правят щастлива и това е любимата ми култура. А според тебе австрийците ще бият ли нашите на батъла или обратното? Ами аз ще викам за нашите и се надявам нашите. Всъщност, мили зрители, батъл нямаше между австрийците и Electric Force, а просто беше едно шоу на журито, защото австрийците бяха жури на състезанието. Видяхте, това бяха всичките репортажи от Breakdance Фестивала. Видяхте какви сме гадни, дори за по-наблюдателните бяхме изтепнали една колежка от друга телевизия, която се занимава с... Моето уважение, Данс Дага!